Защо всички се обърнахте срещу Мими? Ами знаеш ли защо всички се обърнахме срещу Мими? Ако всички говориш аз и Бети, защото си връща там, където не трябва. Това е. Тя се занимаваше с моето гадже, казваше му колко е хубав, красив, печен, готиняга, нали, която не ми се хареса, защото, нали, почна там някаква свалка или не знам. Казах и да спре. Тя почна да си измисля някакви глупости, някакви простоти, да ме лъже, че не го е... Защото тя го питаше в Ask някакви въпроси, била го питала колко му е дълъг, някакви глупости, бали си с маги. Правила се неинтересна, на мен това не ми хареса, заплаших я, надъхах и се, щях да я бия, но понеже Дамян по едно време се разделихме за няколко часа и аз помислих, че това е свършилото всичко и нямам за какво да я бия. И се размина. Но още имам някакъв хейт към нея. Това е може би единственото момиче, което ме е разочаровало толкова много. И съм мразила. Не, всъщност нямам мраза, защото е много силна дума, но не я харесвам. И нямам уважение към нея.